аз мисля на Insane и това е моето ревю на Heroes in General. Тази игра получи сравнително доста внимание през лятото в Steam, защото мисля, че излезе от бета и влезе в отворена бета или нещо такова. И имаше видеота за нея в интернет, но реших да ви споделя моето мнение, тъй като през лятото значително време играх играта и наистина имам различни впечатления от нея, така че мисля, че ще бъде интересно сега да поговоря малко за нея. И първо, графиката. Няма как графиката да направи впечатление. Да, наистина Шадо не може да кара колело и се движим в някаква гора, обаче това не променя факта, че графиката съква. Моя запис също съква, но това не променя факта, че графиката съква, ако това прави смисъл изобщо. Но, как да кажа, просто outdated-те. Не може това да е игра, която хората играят през 2014. Просто не става. Мисля, че наистина трябва да се помъчат да направят някакви подобрения, за да става тази игра за нещо. И изобщо за да имат някакъв успех, защото нека сме честни. Повечето хора са нещасти като Никс, които като видят графиката на тази игра, директно се отказват. Мисъл, това е грубата истина и колкото и да е гениален геймплея, който всъщност не е толкова гениален, просто няма как да се получат нещата. Но малко позитивно нещо да кажа е, че наистина играта има своите интересни страни. Тоест, геймплея е до някъде интересен, тъй като хем е доста по-хардкор, отколкото други шутери. Хем не е чак толкова труден, за да не може човек, който няма опит и няма усет за играта, общо взето, да не може въобще да играе. Както, примерно, да речеме Insurgency и Project Reality, ако ги вземем тези две игри като някакво сравнение, са доста по-особени, имат доста повече умения изискват, за да се игра. Тази игра не е съвсем така. И геймплея наистина е сравнително интерес, както виждаш тук в момента с Shadow сме заседнали в тази гора и всъщност пречим на хора да фланкват, защото това е един много мощен път за фланкване. Също тогава не знаехме почти нищо, просто искахме да фармим хора, които изидат от спона, който също не знаехме, че всъщност е близо на хълма вляво. Но просто застанахме тук и решихме, че е добро място, което сравнително е да убиваме хора. Това е всъщност нещо като Domination, само с хора. Няма, т.е. само с пехота, няма виекари, има само велосипеди, които не се борят за виекари. И това е туториала се едно на самата игра, така че да ви се покаже как вървят нещата, как стрелят оръжията, как се движите, контролите да научите и така нататък. Това са първите няколко игри, които играта сама ви кара да изиграете, за да свикнете с нея, общо взето. След това вече идва по-интересната част, в която се включва и частта Generals от заглавието, тъй като има герои, Heroes and Generals. Генералите всъщност водят война, т.е. изпращат асолт тимове и т.е. различните взводове, те може да са, в смисъл има взвод, който разполага с бронирана техника, летци, които също могат да се изпращат на различни точки. И така, в зависимост от това, какво правят генералите, как изпращат и всъщност менеджват войските си, те водят война с другата страна, става просто Втората световна война, между Англия и Германия на територията на Франция и общото страните, които са между тях, територията, която е между тях. Общото на територията на Франция се получават повечето битки, но мисля, че може да се стигне до самия остров, вече до Англия, там да се бият нацистите, ако са толкова мощни. И разбира се, аз играя като немец. И да, това е общо взето за геймплея. Няма нещо, което да е толкова впечатляващо от към виекалите. Самолетите са доста спрели, доста ретардирали. И пак, все пак, не може да свърша това ревю, като кажа, че тази игра е free-to-play. И това е най-големия проблем, явно. Просто няма как да има добра free-to-play FPS игра. Или поне аз не съм видял такава. Защото
Има огромни недостатъци, които се виждат след първоначалното. О Боже Господи, имат самолети, какво се случва в тази игра, има толкова много интересни неща. Всъщност, не, да, наистина за първите няколко часа играта е добра, после виждат проблемите. Малко е нечестно някой друг да има оптика, аз да не мога да имам оптика. Това е такива проблеми, или примерно, окей, той си купува виекъл и с този виекъл някакси, т.е. пак не съм сигурен, това е скримиш. Ако го разбирам правилно, като термина във всички други игри се използва е само с пехота, как тук се появяват танкове изведнъж. И всички тези работи водят до неприятен геймплей, нека така го кажем. Мисля, че направих това ревю сравнително кратко. Играта си струва, ако нямате какво да правите, но иначе не е нещо невероятно. Ще се опитам да продължа да правя още такива видеота. Горе-долу това ми е целта, да се науча да правя нещата по-кратко, бързо, ясно. Имам нов микрофон, който също забеляза. Вече говоря малко излишни глупости, но няма значение. Все пак това видео не се получи чак толкова дълго. Кажете ми, какви са впечатленията, играли ли сте играта, ще я опитате ли след като видяхте този геймплей? И какво мислите за новия микрофон, който също е нов, но стар, тъй като новия се щупи и говоря твърдо объркано, сега така че вече ще спра. Аз бях, мисля, Мисейн и